По Агротив започва борсовата информация. Здравейте, аз съм Данил Андреев. След слабото представяне в сряда, пшеницата на борсите в Чикаго и Париж в четвъртък рязко обърна посоката и записа положителни резултати. Причината – увеличено търсене вследствие на квотите и износните мита, въведени в Русия и Украина. В момента пазарът се чуди кой ще успее да запълни зейналата дупка в резултат на тези решения – Европейският съюз, Съединените щати или пък Австралия. Метеорологичните условия в Южна Америка остават решаващият фактор за цените на царевицата и соята. Синоптиците предричат все така горещо и сухо време, което доведе до сериозен скок при соята, надминал за пръв път от много години насам границата от 12 долара за бушел. При царевицата като допълнителен стимул се отчита големият американски износ, достигнал през миналата седмица 1,9 милиона тона или 142% повече, отколкото за същия период на миналата година. Ето и подробностите в цените. Мартенският контракт на пшеницата в Чикаго добави 10 цента до 608,75 за бушел. При цена на еврото от 1 долар и 22,5 цента, това са 182,55 евро за тон. В Париж пшеницата със същия срок на доставка поскъпна с 1 евро и половина до 207,25 евро за тон, като при близо 15 000 сделки бяха изтъргувани 744 000 тона. Цената на американската царевица се покачи с 5 цента до 432,50 за бушел, т.е. 138 евро и 98 за тон. От това развитие се възползва и европейската царевица, която записа плюс 2 евро и половина до 192,75 за тон. Тук продажбите бяха в размер на почти 11 000 тона. Отвъд океана януарската соя отчете скок от 17 цента и половина до 12 долара и 1 цент за бушел, което е 360 евро и 23 за тон. В същото време рапицата във френската столица, от нея бяха продадени почти 130 000 тона, след което цената и се увеличи с 1 евро и половина до 413 евро за тон. Това беше борсовата информация от екипа ни. Приятен уикенд!